Деца, сега кажете, що да ви приготвя за носене? Овчета малко ще кажа. Яйца по 30 съм ви приготвила. Аз ще ги вземете, те са пресни, няма да видите да купате. Чисто пресни. Че си ги вземете. За тебе. Яш. Не, това не баба. Ти не си взела сладката. Не, да си взима да яде детето, бе, какво? Добре, вземи моя. Бременните, какво правите? Взимай си, баба, и си, какво правиме? Нищо не правим. Чиваме си. Ай. Къде са? Къде ги служи? Айде стига снимате, Мариана. Много ме Къде ще служи? Да. О, влиза един плешивко. Още един. Да иде парасне, бре. Аре, сега нема се смея от еднакво тихо. И какво? Че карам докато се изтъркат и това е. Еба вижте тия предишните дни, едната е друг модел. Това не е хубаво. Карай тия по-после. Това е лош текче за вас. Гумите ли си сменил? Брат ми, аз как едните са зимни, другите са зимни. Ама нали едните са не са нещо сега полузимни полу. Тия са мъни плюс 6. И тия на колата. Ама тия 40 са еднакви, поне трели, кои, а тия са 3 Поне вида. там има дека снежинка, ма тази снежинка нали А сме пък твоите ги дирим, нема ги къде са? А нещо му вена, не, ама не. Аз Твоите гуми къде са? Хвърли ги бо. Една има. Само една. Мариана ги сме. Викам, ги я пазна. Ма трите нали му бяха скосили ги да разрана. Аз да слагам. Има буди нещо, не мога да дигна. се криеш ли? Да стана. Добре. Айде. А кой е това? Кой беше? Стринка Гери. Кака ли? Не. Ти вземи излани речи. Иди речи, дядо Влади, като ги начупите, така на кръста ги дава. Не, и като почне се ги тъпче по джобовете, и останаха ни топки килограми. Да, момчето те. Сега скоро се жениха и вика, айде вика ги намукне да станат по-хубави топки, като къртенца. И ги скажи в джобчето. И аз викам, викам, като ти се родиш, да внимавай, защото аз знам тия съвети уни. Имаме си име, ще казваме Иван. Не, тя ви е измислила друго. Кой беше, бе, май? Какво ти беше измислил? Кой беше измислил? Не беше Иван. Иван беше. Не беше Иван, как го каза Иван. Иван беше. Не, друго беше. Иван беше. Абе, някакво много хубаво име беше, ама какво беше? Иван беше. Беше ви измислил някакво интересно име, аз даже викам. Беше Иван. Беше име, ама не. И на кой ще е Иван? Да ти ме уфлопреш. Каква кака, бе? Ти нямаш как ги имаш стринка Гери. Като си докарал, като подреждам. Къде там на Да, айде, давай силно надолу. Благодаря. Търпай. да те не избута. За бебето тази година добри на За сватба. бебето, че се начервим, коса, че направим за бебетата и че... За кой ще се жениш, бе, брат ми? За тебе. Много те обичам. Кога ще слушаш? Айде, Мариана. Айде, сега почвам. Право на Мариана, добре, сега почвам. Влади, да се стягате и добре да изглеждате винаги. Ма аз ми искам изглежда добре. Абе, нещо панталоните не са ти от снега. Що? Къде е Марианче? Нещо от бел. Напълнява. Кембар. Той не яде по цял ден в работата. Не, ти като камилите деш, не дей. Абе, още младеж. Яде само вечер. Гледай, брат си. Ай, ти не дей. Да, я сата си.